И какво става, хора? Аз съм Георги Калчев, защото днес ще играем на Brawl Stars. С брат ми ще играем на Brawl Stars, днес, хора. Time to go to work! Не, чакайте. Брат, кажи здравей на хората. Здрасти. Time for trouble! Ето го. Може му видите профила. Ту. Вчера му спечелих Джина, между другото, хора. Чакайте, хора, извинете за малко, чакайте. Добре, хора, продължаваме. Между другото, преди един час съм качил едно клипче, преснил съм от батката на 8-о баткински. На 8-о батка, дете. Аз го преснил от него, харесайте го. Но е яко. То батката е. Добре. Даме. Реги. Нагоре, нали? Хора, брат ми съм не жив да говори. Но това не говори. Хора, между другото, последвайте брат ми в TikTok, ако имате TikTok. Последвайте брат ми. Как се казват в TikTok? Как се кръстват? Той не знае как се кръства в TikTok. Окей. Хора, би Джаки. Джаки, би Джаки. Хай го взе! Брат, айде го. Не го взе. Това ще му прасна. Оцелях. Ще съм жив до края на играта. Ако не, ще си лепна шума. Добре. Това не му пайпа. Дай! Хайде. С 8 сме, то тази игра ще я победим. Това машинка тук, но в момента са... По 2340 кръв взем в момента. Та, знаеш, не. О! Опа! Не ще видим. Това е играта. Моя, да. Освен ако на Джаки не мисля такова. Не, ще трябва да стрива. Айде. 20 някакви побички съм вече, край. 20 едно. Да. Я откъва. Да, да, убиви ме. Моя игра ти. Първо място. Вече какво става хора? Ако си пиша тук, бе. А, нещо. Добре, Енчо. Без другото хора, това е най-добрият ми приятел. А това е най-добрият приятел, Ники. Ти сигурно игра заедно. Да. Айде, да, реди. Може да не си видял. Това хора ще изключи това, защото кой би го гледал? Хора, загубихме. Между другото, аз се прекопах земята и вече ма няма. Да, бе. Да, виж, че ма няма.
Ajde, ajde. Че на кое шутиш? Тя става шутиш. Оти на горното. Може ли да играш джок? После. Дай си разминем. Добре. Говори ти на хората. Чули? Трябва ги забавляваме. Какво става? Хоре. Между другото, аз сега игра с него, да пръв, защото искаш и Джаки да игра. Говори ти на хората, бе. Говори, бе. Ти ме дай ти на хората. Раз не играш, Джаки. Хили са още малко. Взема Пайперка, да поне двамата сме епик. Хайде да реди. Аз сещам, че хамак ще падна. Забави робота. Та бе едното. Искаш да забави, мене му забави робота и аз измъкнах и отиде при нея робота. Бе, амичик, нали? Био? Да. Епик е. Не бързи да ме убиваш. Bless your heart. Не. И аз усетих загуба. Еми хора, тук ще приключва нашето видео за днеска с Brawl Stars. Надявам се ви харесало. Ако е така, пръснете лайк бутона и се абонирайте с моят канал, за да снимаме още такива поредицата на Brawl Stars. И това някакво повече ще се говори. Чао!